Искам да уверя и читателите, и зрителите, и слушателите на вас, медиите, че няма място за притеснение, нещата са под контрол, всички институции са тук на място, има преди половин час... Извинявай като и под контрол, втори изрив за толкова кратко време. Ами, преди малко има много взрива. Това са остатъчни взривове, така че нещата няма как... Термина... Достатъчни от първото взривяване, така ли? Да започнем от начало. Какво? Цех 835, което е производствен цех на площадката в Иганово. В 7:10 има информация, първия сигнал, който е подаден за пукот и опасност от взривове. Охранителите са се евакуирали веднага. Службите са реагирали на място. Преди около час и половина, доколкото така говорихме тук с главния секретар на МВР, пожарната, имало някакви остатъчни пожари по посока към складовете, са изгасени. Това, което се чува, са остатъчни взривови пукоти. В този цех, който се е взривил, няма готови боеприпаси. Има термобарични гранати, които не са готови, не са като крайен продукт, а са били в опаковъчното. Което означава, че те не могат да предизвикат такъв силен взрив, както беше първия взрив. Факт е другото, че тези складове и производствения цех са запечатани от следствените служби, прокуратурата, и там не се допускат нито работници, нито служители. Бреда, имало ли някакви хора, казете? Някаква охрана имало ли? Охрана има клен около целия обект и двама охранители на двата портала. И как е гръмнал въпросния цех, след като горе не е имало работници, а само охранители? Ами това ще кажат следствието, прокуратурата и службите. Така че ние сме... няма как да... Има ли от първото разследване, което се провежда от първия взрив? Това трябва да се обърнете към компетентните органи. Това, което аз мога да кажа, че наистина днес ръководството е смятало да подаде искане до прокуратурата и до следствието да се възобнови дейността на производствената площадка тук. Изводите и версиите, по които може да се работи, и всеки може да предполага, са много. От саботаж до всичко друго. Така че... Можем да кажем, че разследваме основна версия, основна човешка намеса умишлена. За мен всички версии са отворени, така че всичко е възможно. Затова си има специални служби, специални органи и те могат да се произнесат. Но... Какво разстояние този цех производствен от този склад, който гръмна? Ами това, което на място, повече от километър, може би. Повече от километър, и те са в двата края, в... Тук в дясно, така от вас, както гледате, е цеха, съвсем в другия край е склада, който гръмна миналия път. Според вас, кой има интерес да гърми Иганово? Ами това сте вие медиите, които да можете да проверите това нещо и да кажете, но според мен, от предишния взрив там няма хора. Нещата са обезопасени, затова казах, че там е със специален достъп. Колко всъщност снаряда е имало там и колко взривове са избухнали? Колко взривове? Да. Термобарични гранати, да, това са за противотанковите гранатомети. Ами доколкото знам, около 500, това е по първоначална информация, но това, което казах, че те не са окомплектовани, т.е. те са отделно от устройствата и от изстрелващите, така че не би трябвало да могат да произведат силен взрив. Само че са произвели, което говори за умишленост. Ами всичко е възможно, затова казвам, че към момента службите са длъжни да обезопасат района, да сме сигурни, че няма пожари, да сме сигурни, че... Има ли опасност сега от разрастване на пожари от други взривове? Ще евакуирате ли се от... Категорично опасност няма. Ситуацията е овладяна. Първо пожара ли е бил и после взрив? Първо имаме... Значи при нас е дошъл сигнал за пукане и взрив. След това, след като е произведен взрива, има от осколките от взрива, има възникнали няколко огнища вторични, като де-факто около 9 часа имаше опасност и за наличната складова база. И тук е място да благодаря на колегите от пожарната, които влезнаха и изгасиха тези огнища. Сега казваме, категорично няма опасност за цивилното население, от близките населени места. Ситуацията е под контрол. След като мине определен технологичен срок, нали, в момента той пушек, който виждате, е единствено и само от производственото помещение 835 на цеха, нали, където е възникнал взрива. След като приключи пожара там,
ще влезнем и ще направим оглед. Тоест сега няма да евакуирате хората от население от Тиганово. Категорично няма опасност за населението. Нали това казах? Въпрос към вас. Въпрос, кажете ни, подозирате ли някакъв помещение? Значи, до самото производствено помещение никой не е влизал още. Както всички усещате в момента, има така доста силен вятър на пориви и не може да вдигнем дрона на военните, да облетим региона. Това ще стане в рамките на 2-3 часа. Кажете, господин Стоенчев, подозирате ли вече някого? Втори взрив в рамките на няма и... Аз не съм човек или структурата, която мога да подозирам. Има следствени органи, тече следствието, най-добре може да каже за какво става на въпроса. Не ме питайте, не мога да ви кажа. Какво да се прикрива? Каква е работата на завода, която последните години е добра? Аз не мога да го кажа това. Не мога да го кажа това. Вие сте имали намерение днес да вкарате хора там да работят? Не да вкараме днес, тъй като се прочисти голяма част от района на производствената база. Щяхме да се обърнем към прокуратурата, която е единствено орган, който може да ни разреши да влезем вътре по независимо какъв случай в производствената база, с питане кога ще можем да влезем да възновим производствения процес. Хора не сме имали, не сме смятали да вкараме хора вътре. Кой знаеше за тези намерения ваши да поискате от прокуратурата разрешение за влизане? Не мога да ви отговоря кой знае. Ние, ръководството. Само ръководството. Да. Технологично как е възможно да възникнат тия взривови? Не мога да ви кажа. Има следствие, не мога да ви кажа. Това сега отново няма да се работи около месец и половина в завода? Не мога да ви кажа. Има досъдебно производство, нека да приключи то и когато ни се разреши да влезем, тогава ще влезем. Ние не определяме нещата. Тия гранати на каква стойност са? Нека да остане следствена тайна. А остатък те са гръбнали вече? Да. Все пак ще ти горе-долу да се знае. Нека да влезе до цека, какво е тогава мога да кажа. А ще ти кажа предишния взрив, ясно ли това, което мога да кажа, че ще искам днес да се събере ръководството, нали, с борда на съвет, за да може наистина да обсъдят каква е ситуацията и какви мерки могат да предприемат тук нататъка. Наистина проблем е, че още един месец затворен завода, той продължава да търпи големи щети и финансови, така че трябва да се вземат мерки. Надявам се днес ръководството на ВМЗ Сопот да проведе заседание и да набележи такива мерки.